Провери тези неща след зимата. Зимата е тежък сезон за твоята кола. Измий старателно карусерията, особено касите на вратите и труднодостъпните места, където се натрупва мръсотия. Химикалите от пътищата причиняват корозия, затова измий и дъното на автомобила, за да защитиш шасито и окачването. Радиаторите се задръстват с прах, листа и малки камъчета, което намалява ефективността им и може да доведе до прегряване. Почисти ги. Провери нивата на всички важни течности. Масло, антифриз, спирачна течност. Влагата в купето причинява запотяване на стъклата, понижена видимост и неприятна миризма на мухъл. Проветри добре салона и го изсуши, за да избегнеш този проблем. Не забравяй да смениш филтъра на купето на време, защото задържа влага и допринася за неприятните миризми. За най-добрата грижа на твоят автомобил, линк в профила. Напиши в коментарите за какво искаш да е следващото видео. За още полезни съвети удари един лайк, сподели с приятел и се абонирай.